Добро утро, приятели! В 6:30 станах тази сутрин, 7 и тръгвам за Свиленград да взема Матего и тръгваме за Истанбул, където ще си оправям гърдите. След 10 месеца кърмене и след много откачени килограми по време на бременността, положението с гърдите ми е наистина много зле. Изчаках 2 години, за да видя дали нещата няма да се подобрят. Напротив, нещата станаха много по-зле. Винаги съм имала много стегнати гърди и сравнително нормални. По време на бременността буквално станаха огромни и сега в момента супер много ми пречат, дори за танците, дори за всичко. И така, сега отиваме да ги намаляме, да ги повдигаме и евентуално ще сложим и импланти, просто защото да стоят по-оформени, но това ще го решим на място. Стигнах в Свиленград, тук съм до Матего, чакам го да слезне, за да се разменим, понеже той ще кара на отиване и на връщане. Принципно аз му предложих на отиване да караме, обаче той не знам защо държи да кара той, няма никакъв проблем. И на връщане ще кара той, защото аз евентуално няма да мога да карам. В момента не ме е страх. Предполагам, че като отида там, може би малко ще ме е страх. Повече ме е страх от опойката, отколкото от самата операция. И ме е страх за възстановяването след това. Не знам. От секцията изобщо не ме беше страх, ама изобщо. Но сега ме е. Така. Взех го. Здравейте на всички. Да, и тръгваме за Истанбул. Пускаме се да гледаме тук подкасти за Ергена, да гледаме преди обед пак. Ние сме си цял подкаст с тебе. Да, ние сме цял подкаст, тук ще анализираме, ще обсъждаме по пътя. Ако не сте го разбрали до момента и не сте гледали подкаста с Ясмин, сега ще видите. И така. Аз съм леко притеснена вече. Без много хейт в коментарите, отиваме да правим нещо красиво, хора. Не отиваме за лошо. Да. Отиваме за моето самочувствие. Значи, искам да разбера. След като хартиените сламки са толкова полезни и се чудите защо хората предпочитат пластмасови сламки. Ето. Една минута след като слагам сламката в куфета, това вече се е разпаднала. Ето. А знаеш, че е по-вредно? Реално се доказа, че лепилото, което залепя хартиената сламка, е по-вредно, отколкото да взимаш пластмаса. Да. С вредно лепило и се разпада на първата минута, в която го сложиш в това. Не знам какъв е смисъл на тия сламки просто. Айде, в 21 век толкова много технологии, измислете една полезна сламка, която да не замърсява природата. Има някакви заведения с макарони. Да, има някои заведения с макарони. Да. То не може на всеки. Спагета. Може да стигнем на време. Значи много бързо минахме границата, казвам ви направо. Много, нямаше никаква опашка, всичко беше наред. Който тръгва, да тръгва. Супер. Вече сме на турската граница. Тук вече не е толкова цветощо положението. Мераба, приятели. Не е верно. 20 минути макс, 15. И сме там. Снимай му опашката. Чакай. Така ето как изглежда. Ние естествено бяхме първо наредени на тук, къде върви най-бързо. След като се преместихме, това тръгна супер бързо. Да. А пък нашата заби, както винаги. Значи искам да ви кажа, това е закон. Слушайте сега. Слагам някъде колата на някоя опашка. Опашката не мърда. 15 минути не мърда. Викам си, тази опашка много зле. Мести се на другата опашка, която се движи супер бързо и изведнъж тази, на която съм се преместила, блокира тотално и другата тръгва просто за 2 минути цялата опашка. Нямам идея какво става. Притеснена ли си, бе? Я кажи на хората. Все още не. Добре. Днеска извъна сутринта, Ясмин, притеснена ли си? Аз съм притеснена как ще си направя YouTube видеото. Викам, ще видим колко ще мислиш така, като стъпим в Истанбул. Значи знам за... Като цяло това е много нашумяла и наболяла тема на много жени, които са кърмили. И затова съм решила, че ще ви направя това видео, защото и на мен ми беше така. Изгледах супанти YouTube видеа и ще ви преведа през целия процес. Дали боли, как боли, какво се случва, колко време се възстановявам, абсолютно всичко ще ви кажа. Според мен са много добри докторите и няма да усетиш нищо. Аре, не нищо, ама бързо ще се възстановиш. Това е истинска мотивация. Да. Между другото забравих да ви спомена, миналата седмица си оправих, то не знам да си оправя зъбите, защото те реално не ми бяха добре. Единственото нещо, което направих е да ги избеля
и изрязах венците отгоре малко, точно 1 мм, защото моите зъби бяха много малки. Сега пак са малки, но за една идея по-нормални. За сега зъболекарката смята, че нямам нужда от бондинг, но ако реша по-нататък, може да направим. Ще се противиш? Не, сърт. Че Така, вече официално минахме границата. Нали така? Да. 20 минути. 20. Толкова, половин час. Добре, сега ще... Не знам дали ще ядем, ще преценим. По принцип сме на диета и двамата. Забелязали сте, последно време тренираме, храним се здравословно. Така е. Така че не знаем дали ще ядем, защото така са тия мазноти. Ако намерим нещо да ядем, точно. Тия мазноти и така... Добра идея. Тия мазноти тук, лошо. Баници и бюрек. Въпреки, че сме си казали, че след операцията, най-вероятно след операцията, не знам зависи как се движат, да не са на лошо той да ме храни, но след операцията ще ходим на носред, нали? Да, един носред ще ви снимаме, много брутален носред ще ви направим. Да. Добре. Ще изхарчим някой лев, така. Между другото, камерата ми явно беше мръсна, защото вижте колко добре изглежда. Така ли? Няма значение. Няма значение. В началото ще го преживеете, че е размазано малко. Мръсница. Много се вълнувам, хора. Това е нещо, което супер много ме комплексираше, честно казано. И да, нямам търпение просто. Тук ли да спенеме? Сега е много важно да ви кажа в коя болница отивам, защото един час ви говоря, но не съм ви споменала в коя болница отивам. Отивам в Ависена International Hospital. Защо отивам там? Защото се инфлуенснах от Даяна, от един за друг. Говорих си с нея, тя ми разказа много подробно за какво става въпрос. След това свързах се с хората от самата болница, които отговарят за българските пациенти. И човека беше мега готин, супер така позитивно настроен, много отзивчив, постоянно ми отговаря на съобщенията, на въпросите и така нататък. Отделно от това направих консултация с докторката, ходих до Истанбул, направих консултация, тя ме видя, каза какво може да направим, как да го измислим. Въпрос, който е в тия коментари, заедно ли сте с Матего? Не сме заедно. И двамата сме обвързани или не обвързани. Каквото ви харесва на вас, това си мислете. Но не сме заедно. Да. Ние сме... Той е с Лия. Аз съм с Лия. Точно. Не, с Есми сме много добри приятели. Кога започна нашето приятелството, ми кажи? Преди две години някъде. Става вече. Да. И както и да е. Така де. Така де. И сега той, вижте, като един от най-близките ми приятели, иде да ме докара. Да. Всички други се направиха. И да си направим кефа най-вече. Да, и да си направим кефа. Всички други се направиха. Да се оправят. Да се оправят. Точно така. Да, общо взето. И още какво искате да ви кажа? Кой не му се ходи в Истанбул, най-изпознал, по принцип, винаги. Виж как пчела имаме на така, на прозорец. Ама отвънка, нали? Надявам се. Ясмин. Да, отвънка. Отвънка е. Отвънка е, спокойно. Иначе ще да обърна колата. Да продължа по темата с гърдите. Все още не сме решили колко големи импланти ще слагаме, защото аз не искам големи гърди, изобщо даже много ми пречат. Искам малки, при условие, че аз имам и млечни жлези и така нататък, защото те ще ми ги оставят млечните жлези, защото евентуално някога в бъдеще мога да реша да имам второ дете, на този етап не, но знам ли след 5 години примерно какво ще ми хрумне. И затова не искам да махам млечните жлези. Другото, което е имплантите, ако ме питате каква марка са, ще бъдат Мотива. Те работят само с тази марка. Не беше ли Мотива? Мотива. Мотива. И да. Какво ще правиш? Повдигаш ли ги? Какво ги правиш? Аз съм го разказах още преди да тръгна. Да, ще ги повдигам, ще ги смалявам и ще слагам импланти, за да ги оформя, защото те просто не са оформени. Това е нещо, което супер много ме комплексира. Не става въпрос за някаква прищявка, нещо, което нали се едно, айде бе тук да се прави на голямата работа. По-скоро много ми пречат на този етап. Много зле изглеждам. Така и не се харесва. Изчакайте до края на видеото и ще ви покажа гола снимка, как са станали. В последната секунда на видеото ще бъде. Шегувам се. Няма да стане, но ще ви покажа... Що года резултат?
няма място. Ще ви покажа, що горе резултат не е, няма място. Интернета ми пише, че е на А1 там, не знам си. На А1, на Етел мрежата. Така. Ще се видим, когато стигнем. Времето стана много кофти, вали дъжд и явно ще се забавим доста. Предвид и най-вероятно задръстването в Истанбул, което ще имам. Колкото повече наближаваме, толкова повече се увеличава времето. Да, буквално километрите падат, а времето се увеличава. Точно. Което е доста кофти. Но... Може ли да спрем за кафе там, между Старбакс имаш? Може да спрем за ядене, обаче нямаме време. Няма време. Трябва да стигна там 12, за да мина поне прегледи и изследвания, какво трябва да мина и след това му да ядем. Ще видим какво ще правим. Но, иначе ние сме на диета и може да издържим и без да ядем. А не е хубаво, защото по принцип като ядеш правилно, трябва да ядеш по-много пъти на ден. Що ние правим фастинг? Добре, извинете. Така е. Нищо не сме каптани днеска. Да, ние ще правим днеска фастинг, към 12 ще ядем тъмън, точно. Добре сте дошли. Айде да минем отгоре. Здравейте! Здравейте! Колежките ми, преводачите на болницата ни. Здравей, казвам се Фатмигюл. Ясмин. Есен. Ясмин, приятели. Първата сграда беше за преглед за изследване. Кажа, Чакаме за Истанбул сме регистрация. ние. Biz İstanbul'dayız. Biz İstanbul'dayız. Harika. Той продължава да учи. Evet. Пет етаж и трети етаж. Доволна ли си, Ясмин? Какво ще правим? Притеснява ли си? Малко. Що? Все още не съм Що? От кое се притесняваш най-много? от двойката. От двойката. Спокойно се забудиш. Merhabalar. Hastamız geldi. Не ми снимам. Но ти вече сама ще се настроиш както на теб ти е удобно, с повдигната глава, с повдигнати крака. И така. Тук имаме гардероб, където може да си поставите дрехите. Имаме си сейф и хладилник. Ако искате нещо да се вземете, примерно за ядене. Да, това ще ме обясня кога ще мога да ям сега. Да. Телевизор, че си имаме, тук имаме пак други шкафове. Всяка стая си има отделна баня. Сега имаме изследвания за опойката, за да видим съвместимост, каква опойка да ми сложат и кое не е наред, кое е наред и така нататък, което е доста важно между другото. И след това вече съм свободна до края на деня, понеже операцията ще е утре. Днеска е ден едно, нали така? Днеска е ден едно, ще вечеряме тази вечер. Така че... Добре. Да се надяваме в носред, нали така? Да. Добре. Шерлокен, в момента ще те разпитаме няколко въпроса. Yaşını öğrenebilir miyim? Години? Ще стана 28 след 20 дена, има значение. Не. Değil. Начертаха ме. Цяло имахме доста голям спор с докторката. Според нея няма нужда от импланти, но аз съм виждала резултати на хора без импланти и не е това, което искам, не е това, което беше преди. И за това ще поспоря с нея, аз си поспорих за това, че искам импланти. Тя ме предупреди, че има 40% шанс след 6 месеца да трябва отново да правя някаква манипулация, за да ги дооправим или нещо такова. Но пък, ако сега ги повдигна,
само. След 6 месеца сигурно трябва да си слагам импланти. Та ще рискувам и ще се надявам да съм в 60% шанс, които нямат нужда от реконструкция. В момента чакам за ехограф, за да ми направят снимка, защото това е много важно. И след това ще ходя някъде да ям. Тук ще минах ехографа. Казаха, че всичко е наред. Ако има нещо, ще разберем по-късно. И отивам към стаята, да си взема нещата и се надявам, че е време да ходя да ям. Така, готови сме изследванията, че имаме да ядем, защото на ремонт колата е 2:30. Кога е Сме закускали. Кога излиза влога? Ако оживея, след около седмица. Да, добре. Значи няма да издаваме какво друго се случва в момента. Да. Първо ще разберете. Няма да издаваме се. Още няма как. Очаквам да ядем нещо много вкусно и да няма овчи неща и кози неща. Само това се надявам. Демек искаш телешко, защото тук друго няма. Теле, пиле, става, но нищо овчо. Аз не обичам пиле, така че оставаме на телешко. Също. Сега отиваме да станим Матего в хотела, В азиатската част ми е много красиво, хора. който е на 300 метра от болницата. И после аз се връщам в стаята си за още някакъв преглед, който искат да направят. Което ми харесва, че правят толкова много прегледи, защото според мен са си важни тия неща, всичко да е ясно и точно. Ето в тази стая ще остава. Да, бубу. Аз отивам след малко към болницата. И аз идвам с тебе. Най-добрият приятел. Няма да става съм. Имаш и тераса. Опитвам се, ма да я строша. Че не виждам сега. Приключението на Матил и терасата му. Така е затворена. Но, като иска. Това е да не скачате, хора. Ако имате по-такива мисли странни, това е против тях. Не мога да се отвори, не мога да изкоча от тук. Много е високо, наистина за хора, които имат по-такива мисли, това е добре. Върнах се в стаята и малко ще си почина, не на леглото, на дивана, защото си зареждам телефона. След това отиваме на вечеря. Избрахме си някакъв ресторант и ще вечеряме. След това 12 часа трябва да спра да ям. И така, и сутринта ще бъде операцията. И все още не се притеснявам толкова, но утре съм сигурна, че ще бъда мега притеснена сутринта. Донесоха ми храна в стаята, телешко с ориз и картофи. Пробва го, много е вкусно наистина, но няма да го ям, защото ще ходим на ресторант най-вероятно, няма да преяждам тук. Но като цяло всички са супер добри, мили, приветливи. Влизат доктори да ми съобщават резултатите, че всичко е наред, да ми казват какво ме очаква, какво ще се случи утре и така нататък. Като цяло са много готини. Дори сестрите, когато се сменят на смяна, идват да ме предупредят, че идват друга сестра, за да я видя как изглежда. Като цяло много са готини. Всички са супер, много яка болница. Много се надявам, че утре всичко ще е наред и ще ви се включа веднага след операцията, колкото и да съм замаяна, ще се включа. Надявам се да мога да си държа телефона, това е много важно. Също така влог правих, когато раждах и също бях абсолютно честна с мнението си. Нищо не усетих след операцията тогава с секцията, единствено леко опъване. Утре ще ви споделя какво ще усетя тук. Две мои приятелки вече са се оперирали в същата болница и ми споделиха, че нищо не усещат като болка. Надявам се, че и аз няма да усетя утре, защото имат доста силни болкоуспокояващи в Турция. И ще видим. Дадоха ми 3 опции за импланти. На марката Motiva са 3 опции за импланти, като едната беше кръгла, другата е анатомична, като кръглата е, съответно, знаете, стандартни кръгли импланти, анатомичните са като капка, аз ще сложа ергономична, която представлява кръгла, но когато се изправиш, така леко пада надолу, като по-естествени изглеждат така. Те са по-скъпи. Накрая ще ви кажа горе-долу като цена каква е разликата. Няма значение, един път си го правя, важното е
Важното е да изглежда добре. Важното е да изглежда максимално естествено, защото в крайна сметка искам да се чувствам добре, но пък да не изглеждам като някоя силиконова бомба. И така. Стискайте ми палци. 9 часа ще ходим на вечера с Матего и брат му. И мисля да поспя малко, в момента е 6. Имам около 2 часа. Така че мисля да поспя. Да се върна към 11. Да се изкъпя. И да легна. Защото утре трябва да става рано. Понеже операцията ще е към 9. Предполагам, че закъсня, така че към 10. Апдейт. Отиваме на ресторант, на много готин ресторант. Как се казваше? Ресторанта, много странно име се рече, мисля, че се казваше. Ресторанта, сега ще ви го кажа. Та какво? Щяхме да си викаме такси. Сарнак Истанбул се казва ресторанта. Понеже ни поискаха около 50, повече, 50-60 лева в посока, защото там някаква такса допълнителна. 120 лева щяхме да дадем за такси. Затова взехме взаимното решение да отидем с колата и да търсим паркинг. Смятам, че всеки случай ще ни излезе много по-евтино, колкото и да струва този паркинг. Ще бъде чак интересантно това с паркинга, специално в такава пешеходна зона, фонтана. Винаги има паркинги на такива места. Винаги има паркинги на такива места. Найдете го слуша. Винаги. Да видим. Хората са го измислили много добре. Навсякъде има паркинг. Ще ви дадем апдейт след 2 часа моткане. Без паркинг се прибереме да ядеме донер кебаб. Че видим. Така, сега. Страх ли те е за мен? За кое? За утре? Да. Не, в никакъв случай. Не те е страх за мен? Не. Какъв приятел си? Ама за какво да ме е страх? Те изглеждат, че са много такива, как се казва, професионал. И най-добрите правят грешки. И какво ще ти направят? Трета гърда? Не знам, много съм Ти притеснена. добре ли си в главата? Много съм притеснена за резултата. Много съм притеснена за резултата. Целият свят си направи гърди. Да, ама не на целия свят гърдите са хубави. Факт. Така. Веднага, щом дойдохме, намерихме паркинг. Наистина веднага. И на всичкото отгоре паркинг е затворен и е безплатен. Така че... ние сме тук под щастлива звезда. Не стига, че спестихме 120 лева за такси. Спестихме пари за паркинг. И така, колата ни е електричка и отгоре го спестихме. Направо много добре е положението. Имаше сигурно 3-4 свободни места поне. Беше много добре. Топ късмет. Сега имаме да остави храната да е вкусна, 300 метра, да се надяваме, че няма да е отвратителна. зона. Да. И така. Че не знам, тук е много готино, хора. Не знам, е много готино. Има е там джамия. Строи се. Не знам, хора, обаче това е много яко. Като цяло тази зона е много яка. Искам го за влог. Добре, смаза, добре. Добре, като цяло храната не е лоша. Обслужването е тотал щета. Много зле. Искам да видите ягодовата ми лимонада. И която чаках 20-30 минути. Преди да бъдете да кажете Българистан, баба ви се ви е сервирала вино, тук храната струва 50-60 лева. Смисъл, няма как да объркат всяка една поръчка и всеки едно за пиене и всичко. И да е безсолно и тя да поръча ягода да дойде на такова манго. Но наистина е много скъпо за такова обслужване, много е скъпо. Най-ефтиното нещо в менюто е 60 лева.
Пък е забавно, имаше танцорки, които танцуваха минута и половина. Така че... Да показвам, че си изяде всичко за 2 минути. Много Така, също ще да я пия тая лимонада. Включвам се много бързо, за да ви кажа, че си лягам и утре сутринта е време за операцията. И така. Така, 6:30 дойдоха да ми сложат пижама за операция и ето тези бутуши, който се прави операция знае, че са за тромбите. Се ползват. И така, чакам. Не знам дали се притеснявам, колкото ме притесняват всички съобщения, които ми пишат нашите. Защото аз не съм им казала в колко часа е. Знаят само, че е през ранната част на деня. И постоянно ми пишат съобщения и ми е супер тегаво, защото още нищо не е минало и аз не мога да им напиша нищо. Но да. Иначе за сега съм спокойна. Представям си го като просто ще заспия и ще се събудя. Време за система. Не съм пълна в него. Can you tell me what's in this one? Do you know? This is Isolan in serum infusion. Yeah. Значи, много е гадно да чакаш. Някакво безкрайно чакане. Защото, нали, трябва да чакам системата да изтече. И вече не знам колко време чакам. Може би 1 час. Само гледам този часовник и се чудя дали всеки момент ще влязат, кога ще дойде докторката. Много е гадно. Държа ви в течение, стискайте ми палци. За да бъда напълно честна, веднага след събуждането е много гадно. Усеща се някаква болка, много гадно наистина. Още ми е замаяно и стоплят те са една тръба и след известно време започва да му дава. Ще се включа по-късно. Минаха 2 часа от операцията на Ясмина. Аз се намирам до нейното легло сега. На диванчето, дошъл съм тук. Искате ли да ви я покажа? Да те показвам ли? Покажи, мама. Лекичко само. Ги предупреди, че на нищо не приличам. Значи не си е направила косата в момента. Не е добре, излезнала от пълна опойка и допреди малко се тресеше, защото и беше студено. Ето Ясминка. Ето я. Боли ли те, Яси? Вече не. Вече си по-добре. Супер. Действаха за болко успокоящите. Да. А беше ли адекватна или не беше адекватна, като се събуди? Ти беше тук, ти ще кажеш. Общо взето гледаше, ама не беше това нейния поглед. Ако беше странна. Ма не съм говорила глупости. Не говори глупости, само нещо я болеше окото. Тя не я винаги я боли окото. Ясмин. И сега нещо й пречат миглите. Но предполагам, че до 1 час вече ще бъде абсолютно адекватна. Тъпото е, че ни дават да пие вода. Това е много интересно, не ти дават да пиеш вода. Не може и да ядеш 4 часа. След това не обясниха защо. Може ли ти обясниха? Обясниха, защото 4 часа чисти организма от опойката. След малко ще я видите доста по-свежа, отколкото е в момента. Айде. Така, връщам се с апдейт с това, че ми влезна някаква мигла в окото и супер много ме дразни. Гърдите като цяло вече не ме болят, защото имам явно доста силни болкоуспокояващи. Станах, разходих се тук из коридора, не ме заболя представането изобщо. Смениха ми дренажите. Какво друго? Ще си доволна. Изглежда яко. Ще разберем, като отворя стена как изглежда. 300 кубика са ми сложили. Първоначално казаха 275, но явно докторката в движение е преценила друго. Това около ме дразни. Като височина са по-различни вече. Да. Висок профил са. И
И ядох едно кисело мляко, което е доста добре. Кажеш, че стана лошо малко, да. Да, то е нормално от загубата на кръв, но иначе е окей. Само това тъпо око много ме дразни. Yeah, okay. It's the pain and that here. Okay? There's the pain. Твоите са тук долу. Telefonla bir şey yapalım. Ходи страхотно, хора. Възстановява се. Утре вече ще е като нова. Я една моделка. Я да видим една моделка как ходи. Така, апдейт. Вече съм доста по-добре. Мой best friend дойде да ми донесе ядене. И то какво? То какво? Саут Бей, хора. Тук покажи. Его Саут Бея с солота. Топ, човек, топ чай. Сега ще направя едно сторис, че не мога да се похваля. За първи път в живота си ще имам такова нещо. Не си ли яла? Само искам да видите, че си връзвам косата, защото някой казаха, че няма да си вържа косата. Искам да питам, коя получава най-доброто обслужване? Значи в леглото й сервират Саут Бей. Цял ден по газа и ходят. Много е добре. Хич не я жалете. Да, между другото, доста добре. Наистина. Да не казвам голяма дума, толкова много ме наплашиха. Всички са супер са. Храна за Бога. Сега не мога да не ви отворя храната на видеото. Така. Тук имаме сол. Не мога, нямаме сол. Точно. Така. Аз няма да ви Сега, казвам кое на какво кое? ще пиеме, защото не са ни платили за реклама. Голяма Кое на марка кое? е. Така, това не знам. Я видим какво се взел сега. Баклава, браво на тебе. Баклава. Така, това какво е? Покажи им баклавичка. И покажи ти. Чакай. Добре, пържени картофи с... Не знам какво е това. Трюфел. Кавал. И трюфел много хубави. Аз не знам дали обичаш трюфел. Ето е баклавата, хора. Това е Salt Bae за вкъщи и пак супер добре изглежда. Да, абсолютно. Нормални пържени картофили са това. Не, това е лук. Ама това е най-добрият лук. Не бе, това с картофи пак. Така ли? Те може в меню да са ги дали нещо. Нищо чудно. Картофи има. Да, така, сега следва. Бруталитета. Как да разбера, това опакован с 500 хартии. А сега ще го отворим, да. Ти си взел два бургера или това е нещо друго? Не, това месче е твоето, бе. Това трябва да е месото. Месото е там долу според мен. Това е лука си. А, това е лука. Ето го. Това е лука, добре. Топ е това лук, хора. Топ е. Ево Salt Bae. Да, верно яко. Колко? Аз всеки път си взимам това. Бургера беше, мисля, че джуси беше този. Това е много. Трябва да си направим супра. Ето хора бургера как изглежда. Кажу го. Бургера изглежда много well done, много добър. Да. Ами има сказка. Да. Сега кажи колко си платил за всичко това? Заплатихме 130 без лева. баклавата. Да, 130, т.е. по 70 на човек ми. Хепи, колко ти излезе на вечеря? За безколеш. По-малко е, да, от 70 на човек, но да, 70 на човек някъде, но за Salt Bae това си е топ, това е много качество месо. Един кетчуп ли са ни дали? Не има в турбата още. Оха. Лукум, брат. Добре, ние продължаваме да едем, няма да ви снимаме как ям. Апдейт. Който ми е по-добре. И като цяло съм по-добре. Станах, отидох до тоалетната. С нощи поисках болко успокояващи към 5 часа някъде. Не усещам някаква фрапантна болка. По-скоро е нещо като мускулна треска. Ако се чудите каква е болката, като мускулна треска буквално. На гърдите, на ръцете и на гърба. Единственото главно е, че е изключително неудобно да се спи. Та почти не съм спала.
Но иначе да, иначе е окей, винаги има тук човек, ето се натискам едно бутонче, идва ако има нещо и го изпълнява, за което съм супер благодарна. Просто топ е болницата днес. Само искам да видите как си умъкнах пак миглите на това око. А тук колко много имам. Ужас. Продължаваме с апдейта, разходих се няколко пъти. Сега се полежавам, гледам някакви сериали. Малко ми е скучно. Иначе обслужването е супер. Като цяло персонала е топ. И медицинските сестри, и обслужващия персонал. Сигурно 6 пъти ми чистиха стаята последните 24 часа. Аз дори не съм ставала кой знае колко, за да я изцапам. Но те просто имат явно на някакви часове да почистват всичко. Сменят всичко и като цяло, нали, разликата е доста голяма от държавните ни болници нашите и тези тук. А тази болница като цяло много профилна. Тук има и спешно и всякакви отделения. Така, за цената е около 3000 евро. Не знам дали го споменах в предишен клип. Толкова горе-долу излиза, което е горе-долу по-малко от 6000 лева, като сметнете, че в България почти всичките са над 10. Доста добра цената, според мен. И гърдите станаха супер. Тя ми ги отвори да ги видя, като ми спинеше лепенките. Сложиха ми някакви лепенки, които на самите лепенки има лекарство, което помага за по-бързо заздравяване. И да, и като цяло бяха много добре. Така, тук що ми казаха нещо много яко. Ако се свържете с болницата и кажете, че знаете от мен за тази болница, ще ви дадат 10% отстъпка, което е супер според мен. Като цяло болницата не е и скъпа, така че тия 10% направо ще са супер. До сега се разхождах, ето логото на болницата, и реших да си прегледам кутията и паспорта, който ми дадоха на имплантите. Мотива са имплантите. 300 кубика са. Сега ще разгледам кое, как и какво. Така, втори ден, вече сме на кафе. Аз съм по пижама на кафета, ама на кой му пука. Доближавам се до целта. Утре ще ходим на пазар. В момента, в който ми свалят тези неща, които дренажите си ги нося в пръзгичка. Отиваме си купуваме маратонки. Наистина болницата е топ, хора, казвам. Просто много яко. Наистина. Обслужване и всичко, да не говорим колко успокоящи, колко са силни. Сега продължавам и ви отговарям на всички въпроси, които ми зададохте. Първо, трябваше да ми сложат 275 кубика, но в крайна сметка са ми сложили 300, защото докторката каза, че джоба, който се отворил на гърдата, е бил достатъчно голям за 300 и ако сложи 275, е щяло да има, не знам, някаква кухина. Така, 300 кубика ми е импланта, но понеже ми е запазена млечната жлеза, са може би около 400, така ги определям аз. Защото нали, моята реално млечна жлеза е отгоре. Другото, което е импланта е подмускулно. Задължително каза, че няма как без дренажи, защото ако нямаш дренажи, било много възможно да развиеш някаква инфекция. Не знам, опасно било, ако нямаш дренажи, така че имам дренажи. На трети ден ще ми ги махнат. Слагат ми някакви лепенки, които са с някакво лекарство на тях, за да зараснат по-бързо раните. Не е с конци, с някаква корда, която се разгражда. Няма да се махат с една дума. И трябва 1 месец да нося ето този сутиен. След това още 1 месец да редувам спортно бюстие този сутиен. И след това вече мога да си нося нормални сутиени. Друга информация, какво друго да ви кажа? Има и това са общите въпроси. Общо взето цялата операция представляваше намаляне на бюста, повдигане на бюста и слагане на импланти. Съответно разреза е на котва и зърното е смалено, за да просто да стои симетрично. Това е за сега. Добре се чувствам. Петък ще си ходя. Утре ми маха дренажите. 1 ден ще остана, нали, съответно, и петък си ходим. Апдейт. Малко ме наболява гърба. Много ми е твърдо леглото, иначе като цяло съм добре. И нещо не мога да спя. Мисля, че от гърба, понеже наистина много ме наболява. Реално спя почти права и даже не спя. Сега ми дадоха едно хапче, което е за
като самотворно. За да ми помогне. Добро утро! Вече ми свалиха дренажите и се облякох мои дрехи най-после и сега ще ходим да закусваме някъде тук около болницата. Закуската на мен лично не ми хареса. Сега не знам, може да има хора, дето. Тя представляваше там едно яйце, едно парче сирене, едно парче кашкавал. Не ми харесва, в момента не ми се яде това. Това е. Единственият минус на болницата до тук, че не ми харесва закуската. Всичко друго е просто перфектно. Снощи ми дадоха преспивателно и заспах, защото много ме болеше гърба от лежането и нямаше как, трябваше да заспя. И след тази сутрин не можаха да ме събудят даже. Едва станах. Но се чувствам супер, поне съм наспана. Направиха ми снимки за проследяване, защото след един месец ще искат пак снимки. Много съм доволна от резултата. Изобщо не са прекалено високи, както се притеснявах. Изобщо не са високи. Нямат голямо разстояние една от друга. И също това, което много ми хареса е, че не са толкова големи. Ако спаднат още малко, направо ще са топ. Точно до болницата има някакво много яко заведение, което има сладки за ядене, кафе, наргилета, всичко. Много е готино. Сега ще ви покажа наобратно. Вижте колко е готино е тук. То явно е затворена тази част, но просто е много готино. Капучиното е супер, ама те го е на лайф. Да. И аз като най-големия балък изхарчих 100 лева за мегабайт интернет за 3 дни, вместо да си взема паролата за Wi-Fi в болницата. Да знаете, че в болницата няма Wi-Fi. Всеки момент очаквам да ми помогнат да си измия косата, защото ми е много трудно. И така. Преместиха на друга стая, в хотелската част. Тя е абсолютно същата, така че е окей. Много е хубаво. Просто тук няма пердета. Има штори. Това е единствената разлика. Иначе пак е много хубаво. И банята. Банята пак е супер. Има си душ, има си мивка. Сега ще си измия косата. Всичко е точно. Тук ще ми донесаха лекарствата, които трябва да взема за България, понеже утре сутринта се тръгваме. Вижте колко са много. Това всичко трябва да го пия. Лекарствата бяха на стойност 3100 лири, което мисля, че е към 150 лева. Може малко повече, да не знам, към 100 някакъв лев. Но са супер много. Имам и антибиотик, който трябва да пия вкъщи. Аугментин са ми списали. Крем, който е за белези. Мисля, че това е крема за белези. Предполагам. Тук има пак някакви таблетки, някакви ампули. Сега чакам да ми обяснят кое, кога се пие и защо. Но е много важно след операцията да се пият тия неща, защото все пак е операция, да не стане някаква инфекция, да не стане нещо. И така. Последно ги чакам да дойдат да ми сложат някакво лекарство за стомаха, понеже ми е много гадно от антибиотиците и болкоуспокояващите. И след това ще ми махнат абоката и започвам да пия хапчета вече, антибиотики, болкоуспокояващи. Много ме я, че си забравих да си взема бибиотик, защото хора, това нещо супер много помага. Наистина, особено ако пиете антибиотици, това гадене и да ти е гадно, да ти е дискомфортно на стомаха, когато пиеш лекарства, го няма, когато пиеш бибиотик. Просто много ме яд. Хем 100 пъти си го помислих, да не го забравя, накрая го забравих. Нямам търпение утре да се прибера и да си взема и да изпия една капсула. Искам да ви кажа, че току-що си измих сама косата. Нямаше никой при мен. На мивката си я измих. Без абсолютно никакъв проблем. Грам не ме болеше. Много ме я, че супер много хора ме наплашиха преди това. Ми казаха, задължително се вземи човек. Някой трябва да те къпе, някой трябва да ти мие косата поне 2 месеца след операция. Някакви такива неща. И осъзнавам, че всички тия хора, които ми ги говориха, тия неща са оперирани в България. Имайте го това предвид. Знам, че някои хора от вас ще защитите България. Сигурна съм, че в България има много добри специалисти, но масово хората в България умират от болка.
Ето, аз съм живия пример и не само аз. И всички момичета, от които разбрах за тази болница. Ето отново логото на болницата. Всички момичета, които са се оперирали тук, са по същия начин. И те ми казаха, че грам не ги е болял и всичко е било наред. Така че явно има значение от самата операция, има значение от самите лекарства, които дават. Нямам идея, но съм супер щастлива, че всичко е наред. Добро утро. Снощи реших, че съм много смела и няма да пия болкоуспокояващи. И съответно много ме заболя през нощта. Изпих си хапчето, което ми дадоха. И отново съм тъкижица. Наистина тия хапчета са много силни. И буквално като ги изпиеш, нищо не усещаш след това като болка. Единствено усещам някаква като мускулна треска. Това, иначе болка няма. Което потвърждава факта ми, че просто лекарствата са много хубави и болкоуспокояващите наистина са много силни и много ефективни. Това е причината да не ме боли. И да, защото голяма част от вас казаха, че имало значение прага ми на болка, имало значение там някакви си още неща. Вече сме готови, отиваме на кафе. Забрави. Май беше 65 евро. Така, вече сме на кафето. Ти още ли си? Вече сме на кафето, сега сме си поръчали закуска и фреш и кафе. И след това може би ще разходим някъде по магазините и ще си ходим към България. Аз чувствам окей, мисля, че ще мога да карам колата днеска от Свиленград до Димитровград. Нали? Според мен да, аз още съм заспал, обаче сега трябва да се събуда да пия едно кафе. Разбрах, че турското кафе не е моето кафе, трябва да пия капучино. Това е много гадно. Да, влезе направо някакви много е гадно, в устата. Да, защото те го правят на джазви. Много е гадно. Да. Капучиното е супер с мляко. Отиваме после да купим цветни неща, ще ви покажем малко циганийки, да знаете. Надяваме се, ще намерим. Да. И така съм надъхва предварително. Няма се надъхва. Последно чакам да дойдат да ми сменят лепенките и да ми дадат нов сутиен, т.е. да имам два сутиена, за да мога да пера единия, защото трябва 2 месеца да ходя с тях. И си тръгвам. Добре, смениха ми лепенките, сложих си нов сутиен и тръгвам. Болницата предлага и транспорт от летището до тук и обратно. Така че в самото видео ще си снимам и част от този процес, макар че аз дойдох с кола. Просто за да знаете, че имате такава опция. Ако решите, че не искате да карате, искате да дойдете с самолет. Това е колата. Вече сме в колата, тръгваме обратно, всъщност не знам, ще ходим някъде може би да пазаруваме. Ще опитаме. Да, ще трябва да бъда без колан, хейтете ме колкото искате, но не мога в момента да го сложа. Паркирахме на около 900 метра от пазара, което означава, че сега ще вървим 900 метра. 3 дни след операция, 900 метра да стигна до пазара. Но няма как да се тръгнем без да си купим нищо от Истанбул. Така че ще трябва да си купим нещо. И тогава тръгваме, нали? Абсолютно е така. Тук ще ми дадаха някакъв безплатен чай. I whiten my teeth, naughty. I whiten my teeth today. But this is apple tea. So you... okay. И аз казвам, какво правим за влога? Да ви разкажем ли? Разкажи, май. Дошъл съм и човека му показахме инстаграмите и той реши, че му правим реклама сега на инстаграма. Дай да го последваме, ама ми дай да се направя снимка с неговото кафе. Аз купих фес и сега решихме реално да правим това. Така че снимай за инстаграм. Я дай снимка. Ама да покана. Хора, Ясминия вкарахме в тайните стаички отзад, гледайте какво става. Сега сме на Капалъча 6, сега ще видите всъщност къде е истината, къде са най-добрите оригинали. Значи през 9 планини в 10 сме забутани в момента, не знам дори къде ма водя това момче. Ето го моя гид. Сега отиваме в най-голямата тайна. Сега ще отворя бати склада, аз съм сигурен. Я да видим сега. Още един етаж нагоре. Тук ако не ни продадат за органи хора, няма къде да е. Айде да видим какво става. Искам да видите къде я намирам, хора. Тя е в тайната стая в момента. Тук е от най-доброто на най-доброто. От тук пазарува харем целта. Какво си хареса? Я да видим. Чоки къс. Много добро. Dobra. That's a pig. My name, like,
Значи, взех си бруталните дънки, хора. Ето такива. И даже няма и от другите. Вълнуваш ли се да похарчиш още 1000 евро? Ясмин, къде те води, бе? Направо не знам да си изхарча парите. Абсолютно. Тук бански, супер фейк. Виж какво става и за зимата има и за лятото бански. Много добре. Айде, пак се почна. Тук е главната реално на Капалъти. Е, това момче, ние персоналния гид днеска ни разкарва цял ден. Ги турбите, хора. Истанбул. На Ясмини завъртяха главата, пак една чанта предадохме, всичко е наред. 25 евро брутално качество си взех чантичка. Много хубаво качество. Не знам, аз съм оперирана на трети ден и обикалях 3 часа пазара. Чак съм шокирана от себе си. Ми хора, това беше тръгваме си. Така е. Това беше нашето пътешествие 4 дни. И ще ви държа в течение какво се случва с операцията и в къщи. Вече излязохме от Истанбул и избегнахме най-голямото задръстване. Буквално за половин час излязохме от Истанбул, което е супер. И така, благодарим ви много, че гледахте влога. Надявам се да ви е харесал. Ако имате въпроси, пишете ни в коментарите. Всичко беше прекрасно. Срещнахме уникални хора, всички много помагаха, всички бяха много добри с нас. Благодарим на клиниката, благодарим на хората, с които бяхме, благодарим на Еджем, която ме закара на тренировка в Турция. Въобще беше много яка седмица. Ще ви оставя в описанието на видеото и линк към самата болница, ако искате да си направите безплатна консултация, защото те правят безплатни онлайн консултации. Доктор ще ви погледне онлайн, както мен съответно през... Днес ми направиха избиване на зъбите. Да. И реално ще ви направят онлайн консултация, ще ви погледнат, ще ви кажат цена, съответно какво може да се направи и така. Като цяло са много отзивчиви и са топ. Благодарим, че гледахте. Чао! Здравейте, приятели! Знам, че ви е много интересно какво се случва с мен. Днес официално са 4 дни, откакто бях оперирана. Сложих имплантите подмускулно, защото доста хора ме питаха. Защото казват, нали, че подмускулно повече боли. Имплантите са подмускулно. Имам реконструкция с повдигане и импланти. Съответно и намаляне на зърната. Отново ви казвам, че цената беше, не знам, наполовина, 1/3, както искате ме разберете, от България. Отношение, персонал, операция, резултат за сега е много добре, много съм доволна и се чувствам супер. Карам си колата, но докторката да не ме чуе какво говоря, защото ми каза да не си я карам, но си я карам, защото не ме боли. Днес съм на Норофен. Не съм пила тези силните турските болкоуспокояващи, защото не ме болеше чак толкова много и просто изпих един Норофен. Довършвам влога 2 седмици след операцията. Защо? Защото исках да ви кажа как вървят нещата, което смятам, че ще бъде доста важно за самия влог. Ето като резултат как в момента изглеждат. Нося този сутиен, ще трябва да го нося още почти 2 месеца. Свалям го само понякога, ако трябва да правя снимки или нещо такова, но иначе го нося постоянно. Имах една лента тук отгоре, която също трябва да се носи, но 2 дни не я нося, ще трябва да я сложа пак. Белезите ми са почти зараснали, вече останаха съвсем само на някои места леко, много леко като раничка, иначе вече е зараснало, на повечето места е вече слепнала кожата. Вътрешните шелове съответно ще зараснат малко по-бавно, но като цяло се чувствам добре. Отдавна не пия болкоуспокоящите, пия ги първите 3 дни след като се прибрах от операцията, след това спрях да ги пия, защото вече просто не ме болеше. От болницата ми направиха супер добра отстъпка за това, че сега ви качвам този влог, защото аз им казах още тогава, че съм супер доволна. Те не ми поискаха да направя влог, който да ги хвали. Напротив, поискаха ми влог, който да бъде абсолютно честното ми мнение. Ето го абсолютно честното ми мнение. Много съм доволна. Надявам се, че резултата като видя крайния резултат след няколко месеца, отново ще бъда много доволна. Надявам се. Цената, която платих, беше 2500 евро.
Знам, че с отстъпката, която ще ви дадат, ако кажете, че сте гледали влога и кажете, че сте разбрали от мен, ще ви излезе на вас около 2700 евро, което също смятам, че е супер цена. Ако ще правите и двете неща, повдигане и импланти, мисля, че около 3200, но пак цената е супер наистина за това, което ще получите. И се надявам супер много да ви е харесало това, което съм ви показала, да сте доволни, да сте видяли това, което искате да видите, да сте разбрали какво е усещането. В описанието ще ви оставя контакт на директора, който отговаря за българските пациенти. Доколкото разбрах, те искат да наблегнат на българските пациенти, защото те нямат офис в България все още. В описанието на видеото ще ви оставя линк за безплатна консултация, защото първата консултация, която направих с тях, беше онлайн. Показах на докторката гърдите ми и тя ми каза какво може да направим. След това втората консултация, аз исках да отида до Истанбул, иначе няма нужда от такава консултация, аз исках да си я направя. По принцип се правят онлайн консултации, след това се отива в Истанбул и преди операцията решавате какво ще правите. Деня преди операцията имате консултация и така нататък. Така че няма нужда да се разхождате два пъти като мен. Затова ви оставям линк в описанието за безплатна консултация, която ще получите в самата болница. Скоро ще отварят офис в България, който смятам, че ще бъде много полезен. И да, и ви оставям и контакт за, както ви казах вече, директора, който отговаря за българските пациенти. И ще ви споделя след няколко месеца какво се случва, но се надявам, че всичко ще е добре както е сега. Супер много ми се оправиха комплексите и се чувствам просто страхотно.